Здравейте хора, днес ще ритаме футбол. И сега започваме. След 3, 2, 1, стартката. Сега трябва да го караме срещу тея там. И 3, 2, 1, старт. Аре бе, вкарай. Ей, за малко! Гол! Така, сега видим къде ще изпрата. Гледаме топката и 3... Не, чакай, без да правим. Добре. Ей, къде отиде? Айде. До нови ви среща и много... Искам много лайкове да се абонирате за канала. Става ли? Чакай. Така. Правиш така. Ти правиш така. И е така. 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 И сега къде ще отвъна? Бате. Много тъпо. Аз измръзнах. О, тук има ли? Как? Гол! Още втори гол. Хора, почти е нощ. А утре сме в вакансия от училището ми. Така. После така. И... Не гадно, че той час. О! Гол! Завинаги. Чакай, да изкараме топката. Главата е много... бързо се движи. Ей, къде отиде? Май оттам ще бия. Все едно аут биеш. Чакай. Чао! Довиждане. Аре, обещавате да се абонирате. Добре, айде, чао.